Как родителя контролира желанията на децата си и всъщност ги осъкатява? Аз съм живко и сега ще говоря на тема как родителя казва това не харесваш, това не го можеш, от това те е страх. Ето една ситуация. Вие сте на вечеря и домакина предлага на детето ви примерно печени пиперки. Всеизвестен факт е, че много деца бе, като го видят така правят и не искат. Обаче има случаи, в които той е на гости. А детето му става интересно. Той е готово да опита ястието, но родителят веднага се намесва. Не, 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 той такова не яде. Ма дайте му възможност то само да отговори. Не отговаряйте вместо него. Или може ли да направиш едни си какво си? А, не, не, той така не може да прави, него го е страх. Ти там не можеш да ходиш, защото нали помниш, че много те е страх? Това създава една такава емоция в родителя, че той е много грижовен, че той много обгрижва детето, помага му, като се грижи да, да му напомня от кое го е страх, от кое не го е страх, какво може и какво не може. Обаче по този начин катявате децата си. Емоционално. Оставете ги за да вземат решения. Примерно в моята работа когато съм водил много детски рождени дни, идва майка с дете, което е на 5-6 годинки, държи го за ръка и казва, а може ли и той да участва? Разбира се, че може. Оставете го само да дойде да каже, искам да участвам. Провокирайте го да каже, отиди и поискай да участваш само. Не стой така отстрани. Той стои отстрани, защото до сега винаги майка му му е решавала проблема, винаги тя го е водила, тя го е бутала, тя го слага там, каза, хайде участвай. И стои го гледа и тръпне да не му се случи нещо. Му оставете го. Един много интересен случай имах. Едно детенце, може би на 4 годинки. Майката го води, раздавам балони на всички деца, правя различни фигурки, децата се забавляват, смеят се. И тя държи детенцето и момченцето мълчи и гледа е така оплашено. И аз го поглеждам, викам, кажи какво има. Майката веднага се намесва, не го оставя да отговори. А, иска балонче и то. И аз го погледнах и му казах, а, ти как се казваш? Каза ми как се казва. Ти голям ли си? То каза да. Можеш ли сам да си поискаш балон? Да. А трябва ли мама да иска вместо тебе? Защото ако си мама иска вместо тебе балон, значи си бебе. Не, не съм бебе. Добре, обърни се и кажи на мама да си сяда, а ти остани тук да играеш с децата. То се обърна, погледна майка си нагоре и каза Мамо, сядай си, аз ще остана тук с децата. Погледа на майката беше потрясаващ просто изпадна а, в едно състояние, в което няма представа какво да направи. Как така ще му пусне ръката и ще седне и ще остави детето само с другите деца да се забавлява и сякаш ще се чувства безполезна. Оставете децата да се оправят сами с другите деца. Да играят, да отидат да поискат нещо. Ние им казвайте непрестанно то така не харесва, то това не обича, то това не прави. Или давам примерно балон, оранжев на едно дете, майката веднага, не, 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 той харесва червен. Ма детето вече го е взело. Ма за него няма никакво значение. Ма то ще го пукне след 3, 5, 10 минути. Никакво значение няма за него. Обаче майката много държи да напомни, че той не харесва даден цвят и харесва друг цвят. Или сега всички деца да хапват, има пържени картовки, кюфтенца, краставички, морковчета. По едно време детето си е взело две краставички, майката, а нали помниш, че не харесваш краставички? И той ги оставя. Децата се заразяват едно от друго. Те живеят в собствен социален живот с деца на тяхната възраст. Оставете ги да се оправят сами. Не ги питайте този като ти каза нещо, еди си кое си приятел, че ти как се почувства. То се е почувствало както се е почувствало. И ще се го преживее и ще се развие с него. Децата не са толкова крехки и безпомощни, колкото си мислите. Просто Голяма част строителите ги правят крехки и безпомощни, но, моля ви се, оставете ги да се развиват в техният социален кръг деца на тяхната възраст. Не ходете непрестанно след тях да им казвате, ама ти това го обичаш, ама ти това не го харесваш. Ама ти така можеш, а така не можеш. Защо да не може? Да се покатери на една града, примерно в детския кът и майката, ти така не можеш. Детето вече се е качуло почти догоре, тя му обяснява, че не може. И детето веднага, тук е едно пиронче и край. Той вече знае, аз не мога. Подкрепете ги, по-скоро им давайте кораж. Давай, качи се, можеш. Вземи това, употреби го, пробвай. Мамо, може ли да направя нещо? Разбира се, пробвай. Контролирайте сега, няма да го оставите да се претрепи с някаква глупост. Ма контролирайте, наблюдавайте го, дайте му възможност да сгреши. Дайте му възможност да направи нещо с ръцете си, дори да го обърка. Какво казвате му? Добре, сега не успя, ма като пробваш още един-два пъти, ще стане. Когато тръгне да се качва по катирушката, пък не успее, не му казвайте, добре, ти не можеш, не се качвай. Ма качи се, ма днес ще се качи 2-300 пала, ще го е страх малко. И после на другия ден, айде, вчера направи 300 пала, днеска сигурно можеш още едно-две. И то ще успее, ще успее, ще успее. Като треньор съм имал деца, които примерно се страхуват, ма тотален страх да влезе във вода. Добре, само си дни и си потопи крачетата. Окей, стой, наблюдавай другите деца. В следващия ден, добре, искаш да пробваш да се цопнеш и да излезеш тук на стълбичката. Не, добре, постой, при някой става по-бързо, при някой става по-бавно. Добре, пробвай така, пробвай така. Айде още малко. Ето вчера вече направи това нещо, днеска можем да направим още нещо. Опитай, и то опитва. И се случват. Нещата се случват, когато ги потиквате да опитват неща. Само когато опитваш нови различни неща, ти придобиваш опитности и умения. Колкото по-си ограничен в опитването, от страх, може би, родителя, то да не би да не се справи, ми нормално е в дадени ситуации, или когато правиш нещо за първи път, пък да не се справиш. Ама ще се справиш на втория път. А ако никога не опиташ, ми никога няма да се научиш. Но за да се научиш, трябва да опиташ. Така че, не усъкатявайте с вашите страхове, притеснения и фантазии, какво може и какво не може едно дете, като му го казвате и напомнете непрестанно. Не му казвайте какво обича или не обича да яде, когато му го напомнете непрестанно. Напротив, добре, опитай ако искаш, пробвай, опитай, не искаш това, опитай. Има деца, приното, пък, които не ядат зеленчуци, това е друга тема, при тях имат други... Даже води до болести, но съвсем, съвсем различна тема е това нещо. Така, приключвам това видео на тема как родителя блокира децата си, непрестанно казвайки им какво може и какво не може да прави детето им. Потиквайте ги, давайте им увереност, нека да опитват нови неща, дори да сгрешат на другия ден отново Лека по лека нещата се случват. Това беше всичко. Аз съм Живко. Гледайте и другите ми видеоклипове на тема Възпитание, Мотивация, Успех.